Здравейте! Санта Клара срещу Брага. Това е матч от португалската премиера лига. Интересен двубой, тъй като Брага прави супер сезон. Само преди няколко дни, ако не се лъжа на 30 декември или на 31, Брага разнищи Бенфика с 3 на 0, нанасяйки първо поражение на Бенфика, който е лидер в класирането. И знаете, що за отбор е Бенфика, един от грандовете със сигурност не само в Португалия, но и в исторически план, световен мащаб. Та така, Брага лети, въпросът е тук дали ще успее да победи намиращия се в много дъното на класирането на няколко места над последното място тим на Санта Клара. Аз играя твърдо двойка, двойката е хубава около 1,70. Въпросът тук е, че когато си победил Бенфика 3-4 дни по-рано, ще бъде супер несериозно, ако не затвърдиш този успех с нови 3 точки, па макар и в гостуване, защото Санта Клара е със сигурност пъти по-слаб тим от Бенфика. Така че двойка, давайте!